Здравейте! През последните години доста често се налага да казваме, абе нищо не е такова каквото беше. Ами да, спомнете се през 2014 година, когато BMW пусна на пазара модела Active Tourer, втора серия. Тогава той беше обявен за RS. Нормално, BMW с напречно разположен двигател, с задвижване на предния мост и с карусерия тип миниван. Да, но тази RS се оказа сполучлива и до момента от първото поколение на Active Tourer бяха злобени и продадени над 430 000 бройки. Това даде кораж на хората от Мюнхен да направят второ поколение. Това тук е второто поколение на Active Tourer. Тази година имам възможност да взема за тест 223 Active Tourer, за да се запозная отблизо с промените както в екстериора, така и в интериора, а и скритите от погледа неща относно задвижване, покачване и така нататък. Да обърнем внимание на предната част. Виждаме новите доста критикувани по-големи решетки бъбреци, които имат 6 напречни ребра. За тях има подвижни, големи, широки жалузи, които се отварят тогава, когато двигателят има нужда от охлаждане. В отвора, в бронята, в долната част, също има скрити малки жалузи и така благодарение на тях и благодарение на отворите в двата края на предната броня, коефициентът на челно съпротивление е доведен до 0,26. Active Tourer се е здобил с нови светодиодни двусекционни фарове, в които има вградени дневни светлини с вече станалата характерна за BMW форма. Четири камери, една отпред, една отзад и две в страничната огледала, осигуряват 360 градусово наблюдение около автомобила, което е изключително важно за безопасността, въпреки че обилното остъкляване, голямото челно стъкло позволяват водачът да има доста добра видимост навън, но все пак безопасността е на първо място. Върху черно-бели BMW индивидуал многоспицови джанти са монтирани 19 солови гуми. Второто поколение на Active Tourer се е здобило с нова пета врата с голям спойлер, с трети стоп горната част. Вратата е с електрозадвижване, красиви светодиодни стоп светлини. В долната част на бронята има сребристи елементи и големи светлоотразители. Модернизираната платформа UKL2, върху която е построен новия автомобил, е позволила при запазено междуоси увеличаване на дължината с 36 мм, широчината с 24 мм и височината с 21 мм. В точни цифри, дължина 4386 мм, широчина 1824 мм и височина 1576 мм. Междуосието е 2670 мм, диаметърът на завой е 11,4 метра, а клиренсът е 171 мм. Резервоара побира 45 литра, обемът на багажника 470 литра. Багажникът е на две нива, а ако се налага товарене на по-голямо количество багаж, задни ред седалки могат да се придвижат напред, а ако и това не достигне, могат да се сгънат облегалките и тогава получаваме товарно пространство от 1405 литра. Собствената маса на тествания автомобил е 1545 кг. Гумите с размери 225 на 45 на 19. Окачването отново е независимо, макфърсън отпред и многоточково отзад. Кормилото управление е с електроусилвател и система за активно спазване на избраната лента за движение. Спирачките са дискови, вентилирани отпред и плътни отзад.